Мари, ние заминаваме на Spa Weekend в Банско. Сега тръгваме, бързаме преди да се е стъмнило, така че тръгваме и вие идвате с нас. Здравейте! Вие искате ли да се снимате за влога? Така, ние пристигнахме тази вечер. Това е първата ни вечер тук. Имаме две нощувки. Хотел изглежда доста прилично, но мен ми харесва. Имаме тераса този път, което ме много ме радва. И така, още не съм решила утре дали ще ходя с останалите горе до пистата да се разхождам. Честно казано, не ми се ходи. Мисля, че ще поизмръзна само излишно. И мисля да прекарам деня долу в спа центъра и да си почивам, тъй като отдавна не ми се беше случвало, така че за сега такива са ми плановете. Ще видим утре с какво настроение ще се събудя. Добро утро, Дри Мари, ние тук ще останахме и слизаме да закусим. Часът е около 7:30. Аз станах с киорите и ще закусим. Нади и Рая все пак ме убедиха да тръгна с тях на разходка, така че отиваме на бърза разходка до планината. Но преди това реших да ви покажа как изглежда стая. Така, това е стаята ни, леглото. Мисля, тук педало. Ехо! И имаме тераса. Това се вижда през терасата. И ето това е банята. Козметиката ми, отново здравейте и шейкър на Боби за протеин, някакви смешни неща. Снимам хеликоптера за спомен. Искаш ли слушалки да сложим? Не. Те са много хубави. Да, ти кажи малко. Ама виж кога си готина.
Привет! Момчета и момичета! Ще карате ли още? Ще караме пак. Само че тук нещо ни е клепнало това в фото. Ще си го оправиш после. Кажи колко пъти падна? Два. Два, ма удари ли се много? Единия, да. Да, верно ли е? На дупе ли падаш? А? На дупето ли падаш? Ми единия път на колена. Ме заболяха много. А единия път много лошо паднах по гръб и се възгалях известно време. С ските ли? Ма беше голяма скорост, да. Ските се разпачака на всяка. После не мога ги намеря. Обратно в хотела с Нади и Рая се прибрахме, сега слизаме да обядваме и след това, ако Рая не спи, ще отидем на басейна, ако спи, като се наспи, ще слезем на басейна, така че ще видим как ще се развият нещата, абсолютно нищо не върви по план. Останалите останаха да карат ски и така. И така, Рая ни покани на кафе. Райче, какво си ни сервирала тука? Това е супа топчета. Супа топчета за мен, добре, а на теб какво си сервирала? Това си е мой. Какво е това? Това е много супер, благодаря. И за пиене имаме, нали? Това е, това е, това е сок, това е вода. Това е време за следобедна закуска, останалите ме чакат долу, след това отиваме на басейна. Скиорите се прибраха, hello! Hello. И слизаме долу в спа центъра най-после, да видим там как е. Ще ви вземем с нас, дано не си наблудня фотоапарата, дано той оцеле след тази случка. И така, ти да кажеш нещо за ските? Оф, не мога да говоря. Да. Искам да си почивам. Няма да си почиваш, ще първо ще учим Рая да играе карти Юно. Привет, да има чета. Отиваме да хапнем нещо, защото сме вече много умрели от глад. По-скоро умрели, да, без много. И така, и ходихме малко на сауна и много се измолихме. И после какво ще правим? Ще играем карти Уно с приятели. Добро утро, ние сега станахме часата около 8:30, навън е завалял сняг и мисля, че в София днес вали, да видим какво нещо ще ни посрещне там. Дават го да бъде много студен, ти не знам дали се чу. 14. Да, и много сняг, така че да видим как ще се прибираме днес. Здравейте, ние вече сме си вкъщи, прибрахме се и аз реших да си направя маска и да си оправя ногтите тази вечер. Това е всичко за днес, благодаря ви, че останахте до края на видеото, надявам се да ви е било интересно да прекарате уикенда с нас. Ако искате да виждате повече такива влогове, оставете коментар отдолу, абонирайте се за канала ми и ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!